Мотивите си от синдикалната организация посочиха, че промените ще доведат до подбиване на заплатите на българските работници заради чуждите такива. В последните седмици зачестиха заявките за внос на тайландски масажистки. Това не е шега, това се обсъжда в Националния съвет за трудова миграция и трудова мобилност. Част от аргументите са, че има висок интерес към този тип масажи от бивши и настоящи политици и спортисти, многоточие. Редно е да се знае колко тайландски масажистки са нужни на българската икономика. Това е добре също да се напише в оценката на въздействието. Въпреки че от синдиката подкрепа са против, останалите участници в Националния съвет за тристранно сътрудничество подкрепиха проекта на кабинета и прилагането на закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Несъгласие имаше и по темата за промени в Кодекса за социалното осигуряване. По отношение на предлаганото от колегите от синдикатите поемане на разходи, забележете, и за обучение на персонала, и за осигуряване на достъп до информационните системи. В порядъка, вероятно, на възможното е това да се случва, ако става дума за осигуряване на персонален компютър, на възможност за достъп на работниците да комуникират на територията на конкретното предприятие. Но нашето несъгласие е свързано с чисто рационални мотиви. Вие знаете, че около 30% от българското население няма достъп до интернет и счита, че не му е необходим такъв достъп. Участниците не постигнаха консенсус и по промяната в наредба на вида и изискванията за създаване и съхраняване на електронни документи в трудовото досие на работника или служителя.